Здравейте, Скорпиони! Добре дошли, 5 април 26 година. Аз съм Ростислав, да гледате моя канал Таро Манифест. Нека да видим какво е подготвила съдбата за вас и какво ще каже моето таро. Кралица жезли за някой интересно, ще видим. И седмица чаши на дъното. Много опции или време за избори. Ще видим. С двойка пентакли май ще бъдете изправени пред избор. Като цяло април месец е време за избори за всеки един от нас. С пълнолуние във Везни, енергията на месеца, както аз я разбирам, както я усещам, е двойка мечове. Ще бъдем изправени всички пред множество избори. Ще бъдем изправени пред... Ето е двойка мечове. С луната. Кръстопът, трудни решения, избори, които ще предопределят нашата съдба. Така че е редно да внимаваме с изборите, които взимаме. Избори за нас самите, избори, които ще променят нашата идентичност. Избори, които ще ни помогнат да се освободим от това, което ни служи. Защото годината на огнения дракон вече започна официално. Окей. Две карти искат да излязат. Паш мечове, близко минало и вашата карта кралица чаши. Предводните кралица чаши е Скорпион. Явно някой... Пак двойка мечове излиза и картата на умиреността, между другото, Стрелец. Видяхме кралица жезли. Може би някои от вас се занимават с Стрелец. Дали не сте изправени пред избор по отношение на някой Стрелец или да огнен знак предстои да видим. Те изглежда за вашето минало. Някой е проявял интерес към вас, любопитство, може би сте започнали чат или струва ми се известно време някой ви е следял в социални медии. Окей? Някой определено имал много голям интерес към вас. Окей. Ето, предстои да бъдете изправени пред избор от средата до края на месец април. Вие ще трябва да вземете важен избор. Прощайте. Какъв ще е този избор? Петица мечове, глупакът, шестица чаши. Явно човекът, т.е. нека да ни бързам. Okay? Определено тук има конфликт, който е от вашето минало. Okay? Постоянно се налага да аргументирате, да се аргументирате. Тук има човек, който е от вашето минало, категорично шестица чаши. За някой от вас може да е нещо свързано с деца, но по-скоро тук ми струва в романтичен план. Явно това е единият човек, за който трябва да решите. Човек от миналото. И ми се струва, че тук има нещо ново като начало. Глупака с паш мечове. Дали това няма да е за вас избор между двама любовника, двама партньора? Окей, нека видим каква е картата за вашето предизвикателство. Ето я и луната. Много интересно. След двойка мечове, луната. Както видях, точно излезе, както бяха излезе на дъното на цветето. Окей, луната е обърната като предизвикателство. Явно струва ми се тук, някой предстои да изрази своите истински чувства и намерения към вас. Много водна и много въздушна енергия. Кралица чаши луната, паш мечове, двойка мечове. Ето, 1-2 между другото. Много интересно четене. Започва. Вижте как цепяте стето. Паш чаши обърната, десятка чаши. Старото, което ни служи. Видяхте ли осмица чаши? Старото, което ни служи, скръпта, болката, тъгата. Окей. Болка от загуба. Окей, съжаление, скръп. И десятка чаши. Дали това няма да е новото начало? Семейното щастие. Предстои да разберем, Скорпиони.
сега се започва вашето четене. Изобщо от вчерашния ден, откакто направих за Везни, да ви кажа нещо, има промяна при мен. Девятка жезли обърната показва, че към настоящия момент, ето кралица чаша, девятка жезли обърната, към настоящия момент преодолявате или активно полагате намерение да преодолеете някаква драма от вашето минало, още повече и с луната обърната. Явно това е предизвикателство. Има някаква драма, която явно предишната ви връзка ви е създала доста сътресение, доста съпротивление, изтощила ви е, може би, до някаква степен, но ми се струва, че старата ви, или връзката до момента, или старата ви връзка е събуждала във вас някакви травми, още може би във вашето детство. Има някаква драма тук, която постоянно бива тригърната. Някой постоянно е натискал вашите емоционални спусъци, ми се струва тук. Двойка чаши. Очаквам резултат, погледнете. Двойка мечове, кръстопъта, решението, съдбовното решение, should I stay, should I go, както и завизни вчера. И пак, между другото, двойка мечове беше пак на същата позиция. И още една двойка чаши. Явно тук определено скорпиони ще бъдете съвсем скоро, може би средата или към края на месеца, или началото на следващия на май месец, ще бъдете изправени пред избор по отношение на наистина вашият партньор, с който да продължите. И нещо ми подсказва, че трябва да оставите старото, за да се отворите към това, което е наистина за вас. Ваша сродна душа. Но нека да не бързам с това четене и да видим как ще се развие това. Още една карта ще изкарам и после дъното на тестето. Минало, девятка мечове. Казвам ви, много стрес, много натоварване. Стрес, който е предизвикан от, какво казах, емоционални спусъци, събуждащи едни стари травми във вас. Две девятки са тук. За минало изправена, настоящия обърнат. Много тежко, значи това за настоящия обърнат, значи в миналото тези двете карти са били свързани с ето това. Не е случайно едно текстово съобщение, коментар в социални медии, или дори да видите поста на някой, как се е снимал някъде с някой друг, да е събудил във вас гняв, огорчение, нещо, което постоянно ви трови. Девятка мечове с девятка жезли, това показва истинско, ментално и емоционално прегаряне. Някои скорпиони наистина са преживели и до някаква степен все още отеква и към настоящия момент това тотално изгаряне от някой в тяхното минало, който събужда постоянно травми от предишни техни връзки, травми може би още от самото им детство. Добре, сега е момента да видим на дъното на тестето. И интересно, аса жезли обърнато, тройка чаши, десятка чаши, ето я, обърната и тук много интересно, петица чаши обърната също излиза с девятка пентакли обърната също. Определено ми се струва тук, че страстта си е отишла с асо жезли обърнато заради трета страна и раздяла. В момента може би някои от вас са доста изолирани. Струва ми се, че тук паш пентакли, въпросният някой може би постоянно качва снимки с други хора как се забавлява и вие страдате от това нещо. Или сте страдали. Осмица пентакли, да, но струва ми се към момента ето тази карта е.
Ето към момента, ето тази карта, както ви казах. Още една тройка. Тройка мечове. Heartbreak. Раздяла, загуба, изневяра. И тази карта за вашето бъдеще, осмица пентакли. Вие трябва да насочите труда и енергията си върху вас или да се фокусирате повече върху вашата работа. Не е изключено, между другото, да срещнете някой, който е за вас в работа, или тук с двойка меча, прощайте, да сте изправени пред избор между връзката и вашата кариера. Предстои да видим. Не съм още сигурен дали двойка чаша тук показва нова връзка, но ми се струва, че е така. Струва ми се, че става въпрос тук за нова връзка. Висшият жрец. Като предизвикателство върху Луната. Обърнат. Висшият жрец какво е? Картата, една от двете карти, най-силно показваща брачния съюз, дългосрочната връзка, дългосрочното обещание, свещеният съюз, традициите, като предизвикателство, с Луната обърната. Не е изключено някой от вас дори в момента да имат и брак сключен с този човек, но струва ми се, че по-скоро не е свързано с граждански брак, но ми се струва, че това е свързано с това е петица? Не, това е десятка чаши обърната, да. Добре, изкараха вече тази. Десятка чаши е тук върху това, което не виждаме, наистина изолация и раздяла. Струва ми се, че с петица, петия е точно на 5 април, пета голяма аркана, висшия жрец. Като предизвикателство, може би това е била дългосрочна връзка за вас или вие сте виждали като възможност наистина за висш съюз за вас. Сега една от тези двете карти, не съм много сигурен дали те са подходящи за тук, за очакван резултат, но май ми се струва, че са подходящи. Седмица жезли обърната с шестица мечове обърната. Върху двойка чаши, между другото отново карта на избора. Явно тук се освобождавате от нещо, на което преди сте държали, сега се освобождавате, обаче това ви връща обратно в едни стари проблеми. Връщате се в едни стари проблеми, тук свързани с двойка чаши. Let it go, обаче става работата let it back in troubles. Okay. Ще разтълкуваме още допълнително. Паш пентакли с тройка чаши. За минало. Горната карта, please. Ето и кралица жезли. Струва ми се, че изглежда вашия човек от вашето минало е имал онлайн комуникация с въпросната кралица жезли не малко време и това доста ви е изнервило. Чатили си, чували се, той или тя е следял въпросната кралица жезли. Струва ми се тук, вие сте жена и вашия мъж постоянно се е интересувал от една друга кралица, която е жезли и то обърната сред някоя кучка и короветина, така да го наречем в общи линии, като е избрал нея пред вас, по-скоро не е избрал, нали? По-скоро може да е избрал, щом с десятка чаши тук висшия жрец като предизвикателство, може би са били любовници или просто е избрал да продължи с нея пред вас, а вие сте кралица чаша тук изправена, т.е. вие сте топла, отворена, грижовна, готова за емоционално дълбоко свързване и интимност, но явно вашия човек не споделя същото, което споделяте и вие. И четвърка чаши тук за бъдеще означава да се освободите
Явно има едно освобождаване тук, което предстои за вас върху трудния избор. Означава да оставите това, което наистина не служи, т.е. до голяма степен за вас в това четене. Четвърка чаша обърната има доста така близка символика с осмица чаши, когато е изправена. Това означава да изберете себе си. Това означава възстановяване, да намерите отново основата в себе си, защото четвърката е четвърти дом, основа, стабилност. И явно наистина ще трябва да построите наново вашата стабилност. Окей? Може би тази драма тук доста ви изчерпала енергията, не може да се фокусирате върху работа, но осмица пентакли тук според мен наистина носи посланието да работите върху себе си. Okay? Трябва да оставите тези неща от миналото, да не позволявате, скорпиони, вие да се обвинявате за нещо от миналото. Аз не виждам вие да сте извършили някакво морално престъпление. То е било извършено спрямо вас. И трябва да изберете щастието пред драмата. Струва ми с четвърка чаша, между другото, това показва депресия. Обърната означава преодоляване на депресията. Може би някои скорпиони в момента са в депресия. Да, прощавайте. Четвърка чаша обърната е за настоящия момент. Точно така. Ето. И понеже тук към настоящия момент имаме, ето това са картите за настоящия момент. Okay? Кралица чаши вие, разделата или изневярата и четвърка чаши обърната. Явно, наистина, вашият човек е избрал в близкото ви минало другата кралицата жезли обърната пред вас. Но мисля, че вие това го преодолявате. Ето тук имаме десятка чаши. Окей, сега да хвърляме за близко бъдеще. Извинявам се много и аз по някакъв път правя някои грешки. Значи за настоящия момент е била четвърка чаша. Още повече, че имаме тук и луната. Между другото, четвърка чаша с луната. Дали пак за визни са падна в вчерашното четене? Май това беше. Ето тази карта ще видим. Отшелника обърнат. Изолация. Двете карти показват изолация. Двете карти показват изолация. Явно известно време ще бъдете, така да се каже, в емоционалния изолатор, но може би това ще ви помогне да се възстановите. Okay. Изглежда има труд, който трябва да свършите, който е вътрешен духовен път. Okay. Пчелника обърнат показва принудителна изолация. Okay. Не означава усамотение, принудена изолация. Но вие трябва да работите, защото ми се струва, върху себе си трябва да работите, върху вашия духовен свят, защото ми се струва, че нещо не мога да схваните. Има, може би сякаш с луната тук обърната, имате явно някаква травма, която не отказвате да видите и отказвате да работите върху нея. Явно това, което се е случило тук, има за цел, ето и с висшия жрец, между другото. Висшия жрец може би точно това означава. Okay? Трябва да се потопите. Всичко това, което ви се случва в момента, тази драма, е с цел да ви принуди. Съдбата ви принуждава. Най-накрая започнете да отработвате и да лекувате вашите травми от детството и травми от тази и от минали връзки. Явно тук има един и същия процес, който се повтаря при вас. Има едни и същи емоционални спусъци, които ви връщат обратно в миналото и вие сякаш попадате в една и съща ситуация, макар и с различни хора. Само нещо тук да ви прочета, защото Хирон се активира също много силно. Явно тук темата за Хирон е свързана точно с вас в момента. Хирон, знаете, е неизвикуваният лечител, т.е. това е точно и тук с луната и висшият жрец, определено Хирон. Тук засягаме абсолютно темата за Хирон. Okay? И ето, и учелника, който, нали, той е мъдрец, той е лечител, обаче в същото време е неизлекуван лечител. Okay? И с осмица пентакли, ето и двойка мечове тук,
наистина тази опозиция, значи абсолютно за вас темата за Хирон трябва да пишете долу в коментари във вашата натална карта къде се намира Хирон. За мен е рак в 9-ти дом, което е много неудобно. Но аз съм приел своят кърмичен път, такова каквото е. Определено всичките връзки в моя живот са кърмични. Окей? Та активира се вашия Хирон. На 17 април, щаете, мисля, че имаше още да, точно така, 17 април, новолуние Овен с съвпад с Хирон. Значи при новолуние в Овен, 17 април. Ето, казах ли ви? Интуитивно усетих, че от средата до към края на месеца ще имате явно двойка мечове. Този момент или кулминацията вече. Кулминацията идва от 17 до към 30 април. Окей? Трябва да поемете вече осъзнат избор да започнете работа върху себе си и върху лечението и освобождаването на вашите травми, емоционални травми, които най-вероятно, пак казвам, свързано с вашето детство, със сигурност и в минали връзки, може би за много от вас. Окей? Защото погледнете, всичко това показва за мен Хирон. Окей? Хирон, какво казахме? Мъдър, ето с учелника обърнат, луната обърнат. Точно тези емоционални дълбоки рани, чието белези не зарастват. Окей? И тук с двойка мечове точно тази опозиция между лечителя, който лекува другите, обаче не може да излекува себе си. Струва ми се, че много от вас, скорпиони, може би много интензивно и нереципрочно се раздават в своите връзки, защото наранения Хирон във вас така усеща, че на подсъзнателно ниво го усещате, така го възприемате, че показвайки така по този начин любовта си, прекомерно раздавайки се, без да получите насреща реципрочност, си мислите, че по този начин и от отсрещната страна ще ви върнат същото. Не. Вашата чаша на любовта, чаши, вашата вътрешна енергия явно я прехосвате. Вие сами я разливате във връзки, за които не си заслужава, и затова не е отговорността изцяло в другия, най-вече във вас. Окей, това е между другото съобщение към абсолютно всички зодии, особено водните зодии, както предвидих още пълнолуние в Риви миналата година, че 26-та година ще е точно година, в която трябва да преосмислим начина, по който се свързваме с хората интимно. Okay? И дългосрочен план. Но това ще е година, в която за водните зодии грешните вътрешни убеждения ще бъдат провокирани от съдбата. Okay? Вие сте провокирани в момента от съдбата и не трябва да съжалявате за вашата драма, която сте преживели до момента, защото тя е по причина да се случи всичко това, за да дойде този момент. Не губете момента от средата до края на април. Трябва да предприемете вече активно действие в посока лечение на вашите травми, защото е дошъл момент, в който вече да се освободите от това нещо. Okay? С пълнолуние във Везни, годината на Огнения кон, сега е момента, април месец. Новолуние в Овен, 17 април. Паралелно темата за Хиронта. Погледнете си наталната карта, вижте къде е Хирон и пишете долу в коментара зодиакален знак и съответно дом. Ако не сте наясно, дайте ми, свържете с мене, любопитно, аз имам интерес да започна да прави анализ на натални карти. Не мога още да кажа, че го предлагам като услуга, но ми е интересно така да правя опити в тази посока. Okay? Много ме е интересно какво ще споделите вие.
Тази карта. Не мога да реша коя е тази карта. Струва ми се, че тук тази карта вече ще е много важна. Даже явно трябва да разбия още малко. И ако се появява крал жезли също бърна с паш пентакли. Не е изключено, така ми се струва, че някой скорпион не сте може да занимавали с огнен знак, който огнен знак обаче да е избрал друг огнен знак, примерно крал жезли обърна вашия партньор, да е избрал кралица жезли, двамата са огнени знаци, пишете долу в коментари, девятка пентакли. Okay. Еми, ето, още вижте две девятки тук. Okay. Как преодолявате тази драма? Еми, като се разпада връзката. Разпада се семейната връзка. Тоест, вие можете, струва ми сте били двойка, когато вие сте се надявали да изградите семейство. Някои от вас може да са били вече и семейни, изключително деца да сте имали, но ми се струва, че по-скоро в общия смисъл за това общо четене. Ми се струва, че вие сте били двойка, сравнително млада двойка. Знам ли 20, може би тук към 25 до 30 години, горе-долу в това пазар, 20 и нещо до към 30, някак така го сеща. И ето от десятка чаши обърната, вие отново сте девятка, т.е. сингъл, но изглежда имате своята стабилност и изглежда, ето между другото какво казах, ето последната карта за настоящия момент, преодоляване на депресия, преодолявате депресията, мъката, избирате щастието пред мъката. И това, което е отдолу, какво? Девятка пентакли, т.е. виждате, тя се радва на хубавите неща в живота, тя има своята сигурност, има своите възможности, наистина се забавлява и предпочита да инвестира времето в себе си и в това да бъде хепи, дори сингъл. Определено явно към настоящия момент фокусирате повече енергията върху себе си, това е добре, само че не трябва толкова да се разсейвате, ми се струва. Хубаво е да се почините, излизайте с приятелки, приятели, купончета, бъдете отворени за, как се казва, така, спонтанни запознанства, дори да са заплана лъж, това всичко е окей. Но определено основната тема тук е да обърнете внимание върху вашите травми, защото пак добре, не съм объркал, така е трябвало да го изкарам. За предизвикателството пропуснах. Не са случайни тези неща. Сега ще фърля за предизвикателство. Основната тема за вас наистина да обърнете внимание на начина, по който се свързвате емоционално. Според мен ви имате проблем да се свържете емоционално със себе си. Човек, който не е способен да изгради дългосрочна връзка, истински интимна връзка, струва ми се, вие искате скорпиони, истинска, интензивна, дълбока, емоционална, сексуална, да, но емоционална и интензивна връзка. Много добре го разбирам, защото все пак съм асцендент скорпион и Плутон е в скорпион и двете позиции 12 дом. Та мога да кажа, че за мен скорпионската енергия също много силна и усещам скорпионите и определено много малко хора са способни да приемат интензитета на скорпиона, така ли? Повечето хора също не заслужават интензитета на скорпиона. Това да ви кажа. Наистина много трудно за скорпион да си намери, защото скорпиони много често ги възприемат като хора, които са нелоялни, непостоянни. Всъщност не е така. Всъщност скорпионите имат едно, даже бих казал, по-високо или по-скоро по-дълбоко. Не високо, по-дълбоко и по-интензивно разбиране за лоялността и сексуалността също така. И изобщо интимността. Затова за скорпиони доверието е такава болезнена тема. Ето, болезнена тема с висшия жрец. Доверието. Доверието отново. Затова сте сингъл в момента. Не е случайно на тази позиция с карактерата пентакли. Явно имате trust issues. Проблеми с доверието. Пишу за скорпиони. Исках да кажа, че скорпионите
имат проблеми с доверието точно заради това, че малко хора са способни на истинска интимна връзка. Не говорим за секс, не говорим само за романтика, не говорим за съжителство, а за истинска интимност. Може би е време да напиша нещо в моята Facebook страница като статия за това как аз виждам истинската интимност, която е споделяне, която е отдаденост, която лежи всъщност първо на комуникация. Но комуникация не през ума, не през разума и устата, а комуникация на духовно ниво. Глупака като предизвикателство. На перфектното място попадна тази карта. Ето. Виждате ли? За да се отворите към нещо ново и трябва да бъдете смели да се отворите към нещо ново. За да се отворите към нещо ново, трябва наистина... Струва ми се, че някои скорпиони заслужават наистина да намерят своят истински партньор, който е за тях. Техният инфлейм. Но това ще стане в бъдеще, ако в момента свършат вътрешната работа. Имате вътрешна работа, която отказвате да свършите от немалко време, струва ми се, че вие сте вече наясно с това. Okay? Или поне имате някакви индикации вие самите за това какво трябва да свършите, но отказвате го свършите, защото е болезнено. Но не случайно скорпионската енергия в Таро е изобразена как кулата, първо смъртта, кулата и страшен съд. Това са три карти на трансформацията. Най-силно смъртта е естествено вашата голяма ръка. Okay? Трансформация. Вие отказвате, за тези скорпион, с чиято енергия се свързвам в момента, отказвате да поемете трансформационния си път. Всъщност вашето предизвикателство. Okay? Всеки знак си има своето предизвикателство и това е неговата най-голяма слабост и неудобство. Но също се превръща в най-голяма сила. Ако успеете го проверете. Само секунда да видя за Скорпио. Да. За Скорпион, малката аркана, това са петица, шестица и седмица чаши. Ето петица чаши излезе за няколко пъти. Шестица чаши, седмица чаши. Шестица чаши също излезе. Човек от мил, между другото Скорпионите дава много, дори да имате само асцендент като мене, или първо Венера, да кажем, или Луна на Скорпион. Това ви прави много уязвими от привързване към хора, които трудно могат да пуснете от миналото. Дори да са докарали до ръба на изтощението и до тук и с девятка мечове, нали? Ето е петица чаши. Тъкмо за нея говоря. Много трудно скорпиони по някакъв път се освобождават от това. Дори да си сложат маска за пред света, че са окей, че са щастливи, че всичко е окей, както си беше преди, пак съм сингъл, нали, това, обаче всъщност вътрешно продължавате да горите в този дълбок ваш ад. Тази ли е картата? Паш пентакли, обърната, очакван резултат. Това показва Паш пентакли, т.е. тази инициатива от миналото, която е започнала, явно трябва да приключи. Но ви е трудно да приключите. Трудно ви е да се освободите от този човек. Но го правите. Правите го и трябва да го направите, за да започне всъщност реално, явно за много хора, истинския духовен път, явно за много скорпиони в момента, началото им на истинския духовен път, или поне възможността за истинския ви духовен път, една врата, един портал, така да го нарека, се отваря за вас, както и явно и за везни, и за много други хора, така го приемем и за мен, нищо, че съм близнаци, от 17 до 30 април, с новолуние в Овен и съвпада с Хирон. Категорично ясно, подгответе се за това. Между другото, също така прави консултации, които са насочени в сферата на психологията, макар че не съм дипломиран психолог, но вече имам редовни клиенти, на които съм помогнал да преодолят тежки раздели, кризи, труден период,
преодоляване на нарцистични връзки и така нататък. Говорим си за лични граници, за самооценка и много други неща. Така че ако имате интерес също, може да се свържете с мен, както и за лични таропрогнози. Okay. И изглежда тук шестица мечове обърната е това, което ви връща назад в миналото. Излезе и шестица чаши. Нали така, от дъното на цестето. Явно, ето с двойка чаши, имате наистина много силна духовна връзка. Не ми се струва, че е реципрочна, по-скоро ми се струва, че вие сте много вързани, превързани сте прекалено много към този човек. Okay. Ако продължавам да изкарвам карти, сигурно дявола ще излезе тук. И явното от това идва от тук с шестица мечове. Явно това, тази невъзможност да го преодолеете вашия човек, това ви създава също голям стрес и натоварване. Но изглежда вашия човек е избрал друг човек вместо вас. Но това много ви боли. Това за Скорпиона е обикновено. Шестица мечове тук мога да покаже, че се превръщате в отмъстителни, което е характерно също за Скорпион, защото, както казах, тяхното доверие е тяхното болно място. Okay? Не е изключено също да се обърнете в отмъщение, но моят съвет е, и като човек, който работи с карма, който мисля, че разбирам карма, поне до някаква степен, това може би, ако тръгнете в отмъщение, това ще ви създаде много препятствия. Не го правете. И като човек ви казвам, и като таролог, който в момента се опитва да ви помогне, отмъщението по никакъв начин няма да ви от полза. Оставете карма да постави всеки му на мястото, който каквото е заслужил. Аз така правя, това е моят принцип, не съм отмъстителен, просто си тръгвам. Okay? По-скоро моят начин на приключване на връзки е ето тази. Аз си тръгвам и известен период оставам в саморефлексия, okay? И си уча уроците. И да, петица чаши, тройка мечове, осмица, девятка мечове. Преживявам си го, научавам си уроците, но си тръгвам и повече никога не се връщам назад. И какво се случва? Карма в един момент обръща нещата, обръща колелото на съдбата, защото колелото на съдбата е карма. Okay? И идва момент на кармична справедливост. Точно сега е с новолуние в Везни и изобщо за целия месец. Сега ще има, може би към края на месеца или следващите няколко месеца, ще дойде за все повече хора, ще започне да се проявява кармичната справедливост. Така че струва ми се тук с тези двете карти, близко бъдеще очакван резултат, впускате се в може би в отмъщение, а не бил. Така само ще спрете и ще блокирате вашия духовен път. Не го правете. Обърнете фокуса си върху себе си. Нека се опитам да ви помогна. По какъвто начин мога. Okay. Това, което трябва да направите, let it go. Просто оставате това нещо и продължавате нататък. Okay. Но аз виждам, че тук Скорпиони ще допуснете грешка, ще пропуснете този момент, ако обърнете енергията си в отмъщение, вместо да посветите труда върху себе си и да преодолеете най-накрая тези емоционални травми от вашето минало. Okay. Много хубаво четене, много силна енергия за вас, Скорпиони. Винаги вашите четения са много силни, интензивни. Желая ви наистина да намерите силите, коража и начина да се правите за вашето предизвикателство. Ще се радвам да ви видя в по-добра светлина в следващото четене. Чао за сега!